Носи се легенда за старица, живееща в малка къща в горите на щата Пенсилвания. Хората я смятали за вещица и я наричали Кървавата Мери. В региона постоянно се случвали необичайни неща, момичета изчезвали безследно. Техните близки предполагали, че в това е замесена Кървавата Мери. Един ден местните се събрали и посетили старицата, но не открили нищо съмнително. И така, докато една нощ дъщерята на мелничаря се събудила през нощта и тръгнала като сомнамбул към гората. Тя била привлечена от ярка светлина. Майка и баща и техните съседи тръгнали след момичето. Наближавайки гората, те видяли Кървавата Мери. Виждайки хората, вещицата се оплашила и прекратила магията. Един от съседите на семейството успял да я простреля със сребърен куршум и я изгорили на клада. След смъртта й открили около нейната къща десетки гробове на млади момичета. Вещицата ги убивала, а кръвта им изпивала. Така взимала тяхната младост. Едва ли има някой, който не е чувал легендите за Кървавата Мери, но за да я призовете, трябва да се намирате в тъмна баня с огледало. Запалете свещ, която да отразява образа ви. Трябва да повторите 3 пъти. Аз вярвам в Кървавата Мери. Аз вярвам в Кървавата Мери. След третото повикване, образът ти ще се появи в огледалото. Колкото повече пъти призовавате името й, толкова образът ще става все по-ясен и по-ясен.